Здравейте хора, днес започваме на сервиво. Аз съм Топеникс България. Сега съм от нов акаунт, където ще играем в общ канал с Мани Манол, който днес го няма. Ще се редуваме на клип или ще играем заедно, зависи. Когато има възможност. Да. Сега, да видим къде ще не спаваме. Гледам пред вас света. Да видим. Къде ще не спаваме? В небето. Явно. Не, падам от небето. Добре. И къде не спавам? Охо! Добър спавам този път. Няма никакъв си. Ако мислите, съм писал нищо не съм писал. Къде ще живеем? Зайка. Да. Така. Първото нещо, което ето тази къща ще се заселим. Не е лошо. Първото нещо, което ще направим, ще е да съберем доста дърво, доста. Ще си направим меч и ще убием малко храна да съберем. Ще покупаем после и ще видим къде са сега. Така. Добре, 6. Чакаме доста храна. Така. Взехме чигма. Така. Сега да се направим кирка. Брат, един. Така. Един меч. Тъй. Така. Меко не. Сега. Дай къде. Тук пък сега не пусна храна. Да, го развинете се за малкото. Филм този си идиот. Това не трябва. Добре. О, пържоли. Те. Да килнем, да съберем вълна. Да може да не... На първата цел ще е да не умра първата вечер. Така. Ето. Талисмана. Аре, падай бе. Така. Тяни го талисмана, той се отдай. Така. Добре. Сега да седем тук. Тук има красни тиво. Точно тук. Сега. Тъй. Ще да направим един чест. И едно легло. Тъй. Добре. Да направим кирка. Evo, uzim sad całото, че имам бая време да се видим как да на кирка. Да. Се направи. Така. Сега правим една любава килка. Ага, Тъй. Сад. Направих си лишния предмет. Нищо. И това ми трябва да направя така. Да го изхълбя, докато намеря камък. Тъй. Това ми трябва. И това ми трябва. Той там има камък. И лепре. Доста често сега ще има клипване там, защото те ме кефся. Топеникс България. Доста време бяхме и ще да направим този общ канал, за да може всеки ден да има клипове. Не през ден, през два. Да може всеки ден да има клипове.
О, намерихме кол. Колко амък има? 12. Няма би стигне, трябва ми 17. Но да вземем и този колец. Много лаги, не знам защо. Дано в клипа да не лаги. А така. Ако искате света за сваляне, ще го дам когато кажете. Ако някой гледа клипа изобщо. Когато кажете в коментарите, който иска, ще дам света за сваляне. Ще го пусна. Сид няма такива работи. Сид, такъв сид. Сид няма. Така. Добре, забрахме малко. Още малко камък и след двете камък. И да оставим махаме. Така. Ще изпечем само малко храна. Така. What the fuck? Как се засял тук се ида? Уау. Така. Тъй. Пичката. Опа, извините. Так. Торчове. Друго, което ще ни трябва. Ето ме си направим, може би. Ама да е зле. Хоп. Хоп. Пак сад. И пак сад. Ами ще бъдем зеленич. Така. Преведем той. Правим малко им панчулка. Той. Така. Изпечем той. Той да раша за много трябва. Да я не лежи. Да се намуцам. И да видим да въпросва с цел. Дали ще е такава оферта. Ще лоша оферта. И те спортивно мален са 2 емералда. Така. Сега ще потърсим някъде пещера наблизо. Хубаво, защото има такъв баум. Има няколко баума покрай мен и това е добре. Та търся някаква пещера. Талисмана, не? Ми няма. Покрай къщата няма пещери. Ще... Вижте. Добре. Този епизод ще това. Ще игра покрай между епизодите ще набавя малко ресурси, за да стане малко по-интересно. След като нали като такова. Следващия епизод е по-интересно. Не да гледат как се играе, как се започва в Майнкрафт. Аз не съм направил да споделите с това. Да. Това от този епизод. Следващия епизод ще видим. Ще видим следващия епизод. Но това беше от мен точно Мангала и до скоро.